Здравейте, приятели! Днес ще ви разкажа за 10 супер интересни места в България, за които може би не сте чували. Крият си невероятни истории, са много красиви и мистериозни, само чакат да ги открием. Ще ви отведа на едно яко пътешествие из България, далеч от скучните туристически маршрути. Ще се разходим из планините, ще видим страхотни гледки и ще се докоснем до магията на миналото. Готови ли сте за приключения? Аз съм! Хайде да тръгваме! Представете си скали, дето приличат на хора, животни, кули. Белоградчишките скали са природно чудо, оформяно милиони години. Чувате ли шума на водата? Това са Крушунските водопади, като водопад от кристално чиста вода, сред много зеленина. Влезте в Деветашката пещера и вижте колко е